Това е изложба на украино-българската художничка Йона Токосер, която показва чрез своите картини действителността, каквато е била през началото на 20 век, 30-те години, гладомора в Украина. След това 46-47 година наново предизвикан от комунистическата власт глад в Украина и особено в българските региони, където живеят българи. Одеска област над 100 000 българи, които са били подложени на глад. И тук говорим за ужасяващи сцени. Семейства, които са решавали какво да направят, как да се прехранят, кой да умре. Сцени на включително канибализъм. Невероятно въздействаща изложба. Филма, който е направен по разказите на очевидци, на семействата, на хора, които са преживяли този ужас в Украина и разбира се, връзката с настоящият ден, с бруталната война на Русия в Украина, с част от крило на руски дрон, който е паднал в силос за зърно наблизо до Дунавското пристанище Рени и показва, че тази практика на съветската власт продължава и сега с желанието да се предизвика отново глад и да се прекъснат връзките за доставки на хранителни продукти, които се експортират от Украина. Има няколко вълни на гладомор. Това е нещо, което не се знае от историята. Кога са последните? Това са 30-те години първата, след това 33-та година, след това 46-47 година и сега 2022 година, 2023 година има една картина, която показва в Мариупол какво се случва, как дечица нямат какво да ядат. Много е важно да се разбере, че всяка картина има история. Това не е фантазията на един художник, а се основава на интервюта, на срещи с хора, които са преживели този ужас и са възпроизведени в картини. Йона, какво искате да кажете с тази изложба? Какво искате да се запомни от нея? Бих искала да споделя едно послание, което нося със себе си от Украина, тъй като пристигам тук преди една седмица, бях в Украина и докарах моите картини, ето тези, които са създадени по истински истории на българи, от които са оцеляли от страшния глад, третият гладомор. Една от тези оцелели българка ми каза, която преживява Втората световна война, след това гладомора 47-47, тя ми каза, че гладът е по-страшен от войната. Колко хора интервюрахте, с колко хора говорихте, за да заснемете филма, да нарисувате тези картини, които са по действителни случаи? През 2018 година обиколих 13 български села в Одески регион и разговарях с повече от 80 възрастни българи. И тези интервюта са показани днес в Европейският парламент, ето на този екран. А историите аз ги присъздавам в тези живописни платна, които ги виждате отсреща. В моята изложба "Глад" показвам гладомора от 1932-33 година и гладомора 46-47, когато беше насилствено отнето зърното от хората. И като резултат виждаме в моите картини трупове на непокорените. Тези, които са отказали да влезнат в колхоза и са избрали свободата си и смърт. Срещу тези платна е инсталация, която съм я донесла от Украина сега. Историята се преповтаря. Донесла съм една шепа изгоряло зърно в резултат на руска атака с дрон и парче от истинския дрон Шахед или Геран, както го наричат руснаците. През 20 век зърното беше отнето от хората, а днес зърното се взривява. Европейския парламент има резолюция по отношение на гладомора. Призна го за престъпление срещу човечеството. Включително и за геноцид. Европейския парламент гласува резолюция миналата година по повод
90 годишнината от първия гладомор в Украйна и той беше признат за предизвикан геноцид срещу гражданите на Украйна, независимо от какъв етнически произход. Тук не говорим само за украинци. Има и руснаци, и много българи. В Одеска област 100 000 българи, които са били подложени на този геноцид. Поне това са данните, които изнася художничката възоснова и на нейните интервюта. Тя обиколила около 90 български селища в Одеска област и в нейния филм е възпроизвела разказите на тези много възрастни хора, които си спомнят за тези ужасни години, а една част от тях с ужас заявяват, че това може и да се повтори в наши дни. Тази изложба и това напомняне е за нашия дълг да направим всичко възможно това нещо да не се повтаря никога и става въпрос за наши сънародници, за българи. Ако някой път реши да каже, стига толкова сме се занимавали примерно с Украйна, тук говориме за нашите български общности исторически български общности в тази страна. Разбира се, че това е в наш интерес никога да не се повтаря ужасите от 20 век. И нека да направим връзката и с Холокоста, защото тези седмици се отбелязва отново годишнина за възпоменаване на жертвите на Холокоста. Гладомора в Украйна е също част от този унищожителен процес на тоталитарни режими, обявени от Европейския парламент, както национал-социализма, така и комунизма, така и фашизма за човеконенавистни. Последно, тези 100 000 българи, които са били засегнати от Гладомора, за кое време става въпрос? 46-та и 47 година. Една част от тях са били и са оцелели. Разбира се, оцелели, слава Бога. Друга част са били погубени. Трябва да кажем, че много дълго време, десетилетия, тази тема е била абсолютно забранена в тогавашния Съветски съюз, в България, разбира се, и по света изключително малко се е знаело за това. Чак сега започват хората да говорят повече. Аз се радвам, че в Европейския парламент представяме тази история, която се основава на автентичните разкази на хората от тази епоха.